Изчитам напълно текста на писмото на министър Москов до генерал Първанов, председател на Държавната агенция за бежанците, във връзка с създаденото напрежение сред населението на град Хармали като превантивна мярка на основание член 63А от Закона за здравето. Считаме за целесъобразно временно да се преустанови движението на бежанците извън територията на центъра за периода на провеждане на необходимите действия за пробонабиране, изследване и лечение на чужденците, настанени в приемателния център Хармали. Причината за тази временна мярка е, че по този начин по-лесно могат да бъде обхванат целият контингент на хората, които са чужденците, настанени в този лагер, да бъдат направени всички необходими изследвания, макар че от началото на годината до сега там са направени над 13 000 изследвания на чужденците, които са в този лагер, да бъдат установени всякакви възможни заболявания, макар че ние имаме информация за това какви са установени според проверките, които са извършвани от РЗИ и Хасково, и за да има малко повече спокойствие сред населението и да може по-бързо да бъдат предприети необходимите мерки на територията на лагера, които включват и дезинфекция на постелъчен инвентар и всичко останало. Говорим за това хората да са на лице веднъж, за да могат да се организират пробонабиране и изследвания, и второ да наблюдаваме процеса на лечение. Всички, които се занимавали, знаят, че едната страна се поставя диагнозата и се даде шишенцето, ако говорим за конкретно с сакарол за крастата. Дали обаче то се използва, дали правилно се използва, дали редовно се използва, не сме 100% сигурни, така че идеята е от тук нататък по този начин лечението да бъде под контрола съответно на медицинските лица и на служителите в центровете, за да бъде ефективно, защото иначе, както и дезинфекцията, която се прави, ще продължи да се прави. Това, което за мен е много важно да се разбере, е, че това не е нещо, което почваме да правим от утре, това е нещо, което правим непрекъснато. Но в отговор на тия страхове и на тия спекулации с риска, който продължавам като специалист да твърдя, че изобщо не е толкова голям, нещо повече, и към момента от 20 000-то население на община Харманли и от 100 души работещи в центъра, няма нито една диагноза на човек, получил каквото и да е заболяване от пребиваващия в центъра. Агенцията ще издам заповед, подкрепена от Министерство на вътрешните работи, които ще осигурят охрана. Разговарях с госпожа Бачварова. Лицата да нямат право да напускат центъра, докато се извърши, и на мен ми е сложно да го кажа, пробонабирането, изследването и лечението за лицата, които е необходимо. Ако накрая се изолират малък брой лица, ние разполагаме с помещения за изолация, те ще бъдат настанени вътре. Но сега първоначално разговаряхме долу с доктор Шарков, с доктор Кунчев, ще направим един план график, за да ние не можем да натоварваме една и съща болница, пък и тези специалисти нали ги няма във всяка от болниците, паразитолози, инфекционисти, дерматолози. Ще направим график, коя болница кога ще осигури специалисти, за да може наистина да успокоим страховете на хората в града. Краста от контакт, минавайки по улицата, или пък говоряки с някой, или пък дори, не знам, обикновения контакт не крие никакви рискове при краста. За крастата трябва да спите в едно легло, трябва кожа в кожа да бъде опряна, трябва да е много интимен контакт, трябва да не се сменя бельото и тогава бихте могли да го предадете. Въпрос на хигиена. Крастата не е непознато явление за България, сега да не се преместваме в други махали, да видим дали няма краста.